Време е. Пепси. Кисели краставички. Чаша. Pepsi, Coca-Cola glass. I don't give a damn. Е момента. Йоу, те са пълни догоре. Добре. Така. Бал си майката. Много добре. Чай ги разклатя малко. Така. Вай. Добре. Какво такова? Толкова мисля, че стига. Малко дай да е много. That's good enough. Пепси, мисля, че консистенцията беше някъде някакво такова 1:4:5. И доколкото си спомням, той беше сложил някакво малко парченце краставичка. Чай си харесвам една. И тази. Пепси с кисели краставички. Не е зле. В мен да сдъвча тая краставичка. Не мога да разбера пепсито ли засенчва киселите краставички или киселите краставички пречат на пепсито. Определено е фънки. Има си и шоковата стойност. Така че бих му дал като нещо, което да извадиш на парти, 9/10. Като напитка, тип коктейл, 6/10. По-малко, 5/10. Защото киселото малко разледи пепсито и не върви. Това е от мене. Довиждане.